колегите. Какво става, колеги? Да, ние сме ютубъри. Помощ? Вземете дървото. Който първи го фане. Това е, момчета. Рибо. Да. Те са братовчели. Тяната задача е да няма дървета по Дуна, разбираш? Ти си коментаторът, Да, цени. Браво. Добре свършена работа. Да, добре. Момчета се отчитат. Ето го и бай Иван Хищника. От другите колеги те на помощ. Отиват. Бягат, защото са браконьери. Бягат, ама не може да избягат. Преследва нас до дупките, смарта. Преследвам до дупките. Обаче с по-бърз мотор. Бяга